Изложба на икони показват регионалната библиотека в Разград. Те са изработени по класическа технология и в канонично единство с традицията на Българската православна църква. В творбите се срещат елементи от три основни школи – Левантийско-Византийската, Тревненската и Руската-Строгановска. Художникът е използвал консервативните техники на живописта. На експонираните творби са изобразени Исус, Дева Мария, Архангели и Светци. Има и редица евангелски сцени, които показват традицията на иконописта. С настоящата изложба разградският художник Данайл Цонев е съумял да разчупи библейските сюжети и да ги доближи максимално до съвременния ъгъл на възприемане. Той е майстор на улавянето и пресъздаването на невидимото и душевността. Иконите в експозицията са сътворени от художника през последните месеци. Те са нов етап в творчеството му, като до сега той се е представил из картини по притчи.